Край брега на морето се носят рибашки вихове. Вечер, край брега на морето. Да така чумета кирга ставромена, κορένα άλλο να προποταθείς. Μια ζωή όλα τα έριχνε σε μένα. Τώρα δύσκολα κοντά μου θα σταθείς. Δεν θα κάτσω με τα χέρια σταυρωμένα. Τώρα έναν άλλον άνθρωπο θα δεις. Μια ζωή όλα τα έριχνε σε μένα. Τώρα δύσκολα κοντά μου θα σταθείς. Не там, тук! Ти си... Майко! Добре. О, бейби! Лоша риба. Ходи бе, махни се, бе! Работвай се. Махай ми се от мен. Марто, 3, 2, 1, 2. 3. Ама кой? Топ ми трик. Какво прави този? Стана този олигофрен, какво прави, брат? Всеки път минава през мен това олигофренче. Бавно развиваш го, брат. Бавно развиваш, разбираш ли? Да, чувствата са взаимни. Не, чувствата са взаимни, брат. Бавно развиваш, разбираш ли? Нищо общо няма това с чувства. Има сплит. Яде ми се нещо, ама не знам точно какво. Не представя. Не мога, много сте щупени, братле. Никой не го е видял. Никой не го е видял това. Никой не го е видял. Ама не мога да ги видя, бе, човек. Тук ми видиш работата нещо. Ей, чай се хитратирам. И за какво сега? Росене! Росене! Проклет да си! Как така? Не разбирам. Има рампа да. Може да набива апс. Бекни вая, ще играт. Колко опасно. Headshot машин! Близък бъде. Нищо не си видял, нали? Аз съм такъв, давам, дащам. Флашнат! Не, мен Valorant никога не ме е тилтва, защото това е любимата ми игра все пак. Are you sure about that? Не! Как бе? Как бе? Много ми дам! Не мога! 10!
Всичката газ. Просто на тая песен не става. Пробвай нормалния. Кай ли ще паднеш долу? И ще не падна долу. Мале, много ми е странно сега да мога и да вървя, човек. Пет лев вход. Why you bully me? Тома, за кого бе? Искам да видите какво отворих на десктопа, гайс. Outlook.com Office 365. Кучета, бегай! Майка ми няма! Пребиквай се! Пребиквай се! Ти ще взел немесли! Ой, немесли, ясно е! Чакай, бе! Чакай, бе! Как? Неме! Неме, стигачка! Оле, задни губи! Пусна! Не мога! One enemy remaining. You can do it. Have one of these. Тежки сте, бе! Тежки сте! Will he peek? That is the question. Oh, drought key. One more. Nice. One more. Nice. One more? Maybe? Let's see. Let's see. Тихо сега, умират, трима намират, тихо. Така... Един е само умира на... Ето го. Само да кажа, че го колнах чат, не знам. Б. Те са GG, брат. Не, бе, дано да не направят таската. Виж, той ги спионира, брат. Аре, бе, вършиш ти това работа, давай, бе. Ти някакъв бригадир не си. Приключиха се. Скочиха ми в огъня! Не мога! Наистина ми скочиха в огъня! Вау! Бах ти трайхардарите! Не мога да... Излизай! Бързо, Бозаро! Шорт на едно. Прелодваме 30 куршума, плами пълнителът скалактика и продължаваме. Стреляме 30 куршума, релодваме пак 30 куршума, още 30 куршума и не можем да убием човека. Дама на сайт. Флаш нямате ли да се дадете? Ми имате. Ма ко трябва да чуеш, бе? Ко трябва да чуеш, бе? Здравей, момче! За къде? За Христо Ботев. Естествено. Трябва да сме. Ай! От друго такси тук, освен мене. Значи, мога ми спреш, нека да си вземе една бира. Става ли? Става? Става. На Кристала? Добре ли ще? Или не на Кристала? Къде караш, ще видим по Сточна гара, некъде. Сточна гара трудно. Там няма къде. Макар и на къде искаш, бе. Само сакам да пия бира. То студено времето, вече ракиено време Абе, сега не би викай, бяло сам пих уиски сад.
Оле, 300 патрона нашите изстрелят. Цял рун слушам рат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 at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 
Цял рунд, пич! Бате, какво си слуша? Падам. Защо го кенсъл? Не мога повярвам. Докато и ти би ебал 16 годишна, аз бих ебал 16 годишна, разбира се. Но това е всеизвестен факт. Ако 16 годишната има красиво лице и мяза на 20 годишна, бих я разпорил. Бих и свършил в путката. Защото може да те накара да бъдеш по-доверчив. Свързват с него, някакъв дет няма, ако казаха, няма Фейсбук, се свързва с него през месенджер. Казва му, че той не го познава, обаче той го познавал. Ти не ме познаваш, аз те познавам, имам една приятелка, търси се работа, а вашата фирма търси ли? Да, търсим ли, искаш да те хвана да се видиш с приятелката? Да. Видиш с приятелката на следващия ден. Той не я познава тази жена, не познава и другия маняк. У нас му разказва за някакъв познат, който го свързват моментално. И на следващия ден той отива да тегли кредитата и вземи бързи 8-9 хиляди лева, брат. Въобще не звучи съмнително, разбираш ли? Елена! Овчарчето, овце се легнаха. Разбрали? Овце се легнаха, овчарчето, това не мътни малко, овце се легнаха. Да, добре. Какво става, чат? Аре, Валенки, къде си, бе? Овце си легнаха, разбрали? Да. Айде по-лекичко. Да, добре. По-лекичко, овчарчето. Да. Пусти! Овчар. И кравар. Специален поздрав за Ус. Έχει ο καιρός γυρίσματα, δυο ψεις έχουν όλα τα νομίσματα. Δεν θα με εγώ, θα νήσω.